de oi. Мовчета, откъде сте вие, бе? Очевачево, община Твърдица, област Сливен. Бихте ли се представили как се казваш? Илия се казвам, Данче. Обича червеното винце. Бяло, да. А вие, господине, как се казвате? Георги, Георги. Девятко. И вие сте от Шивачево? Да, от Шивачево. А вие, господине? Знаете, Луканов, на Андрея Луканов, втори братовчет. Втори братовчет. Какво стана с това братовчет, бе? Май... Малко попочина. Малко попочина. И как се чувствате вие тук на Рожевските поляни? Като куржинска ръце. Так... Е, нали сте си... Нали сутринта сте си пили хапчетата, сега си закусвате с червено вино. Продължаваме, кафето ни е...